Здравейте на всички! Правя това видео, за да ви кажа, че утре, както знаете, е българската среща в София. Площад се, аз в ЦУМ и нямам търпение да се видя с влогите. Ще присъствам и аз, ще присъстват много други влоги, ще ги напиша в описанието. Говоря малко тихо, защото е доста късно. Момента е 1 през нощта и ми е на 6% батерията, таблета. Затова ще се видим утре на българската среща. И да. Окачвам по-рано. Клипове ще има, когато ми хрумнат идеи, когато са готови. Така с график няма да поставям, защото така. Довиждане. И до след там 10-15 часа. Чао!